Здравей! Ако ме виждаш за пръв път, тази карта, която ще изтегля е за теб. Я да видим. Travel, Living or Travel. И какви са тези карти? Нека да започнем от там. Тези карти говорят за миналите ни животи и миналите ни прераждания. И когато тази карта излезе на някой, говорим за това, че този човек в миналите си прераждания често е сменял местонахождението си, често си е тръгвал, често е поемал на някъде и в този живот може да ви е трудно или да се застопорите на едно място и да имате крайната необходимост да пътувате, за да се чувствате добре, или в този живот просто необяснимо да имате необходимостта, когато усетите застой, да тръгнете на някъде, което често се случва. Също така има и другата крайност, нали, тези, които пътя им е дошъл уморителен в миналия живот, те пък в този живот нямат такова желание да тръгват, но и имат трудности да изграждат дългосрочни връзки и отношения с хората, защото в миналите си животи така, прекъсна. Защото в миналите си животи те са имали такъв начин на живот, в който не са успявали да задълбаят в отношенията си с другите заради честите пътувания. Иначе казано е възможно да изпитваме затруднения, свързани с комуникацията с хората и задълбаване на отношенията и много по-лесно да се плашим и да сме готови да си тръгнем от едни взаимоотношения, без логически да има причина за това. И причината в този случай може да се крие в миналите животи, но това не е нещо, което трябва да ви плаши. Напротив, е по-скоро подсказка, че трябва да работите по този въпрос, за да оправите нещата. Пожелавам ви един прекрасен ден. Ако такова съдържание ви харесва или ви е интересно, може да ме последвате. Чао и до нови срещи!